За моса де, моса. Моса. Какво е бади тебе? Риба еде. Риба еде, не знам и кой има остата. Колко е голямо бади тебе? 11 има. Повръща ли какво? Да, повършта, ама не може да скара това. Скарама де. Ало, да, слушам. Не мога да разбера сега какво като е яло риба, задавило се, с коста ли, повръща ли какво? Коста ли, не знам кой има остата. Риба е. Ти кажеш какво му е? Аз ли? Да, какво му е на детето, какво казва, че му е? Нима, аз не. Кълчък. Ми не е ля кълчаво, гаржа, не ме. Кълчък има! Какво има? Да. Лошо стана, де. Рибата има кълчици на устата ми. Те много варам, де. Те много варам, де. Повръща ли или коста му е на гърлото, бе? Гърлото, бе, повършта, ама не може да скара това, яде риба. Ало, да. Кажете сега кой има. Това деса яде риба, не може да скара това рибата, не знам кой има. Яде, не знам и повършта, ама не може да скара. Аз съм кържиле, бе, как аз не виждам. Тук махалата съм аз, бе. Моса де се наба. При моса. Къде при моста? Пироксето! Приоксете тук, бе. Тенче. 11 има. Фикери. Пойчо! Тончо. Гитка, ако не ска, магулем, бендера, нема. Ало!